Доня Ракел обядва ли? Малко, но продължава да си стои в стаята. От 3 дни не е излизала. Не знам какво ще правим. Ще проявим търпение, както ни помоли Габриела. Аз съм на път да го изгубя. Не се тревожи, остави това на мен. Невероятна си. Ти ще бъдеш първата светица полицай. Ще поговоря с нея. Ти ще излизаш ли? Да, ще търся работа. Къде? Ами на една от трудовите борси. Не вярвам да имат кой знае какво. Защо не потърсим помощ при Леля ми, майка Асунсион? Не. Омръзна ми да се моля на целия свят. Трябва да започна да търся, за да намеря. Сама да успея. Няма цял живот да бъда сестра Кристина в пълна зависимост от майката и гуменка. Колко си се променила? Довиждане. Успех. Благодаря. Ако има нещо, обади ми се. Добре. Ало? Семейство Сегара ли е? Да? Кой се обажда? Доктор Алваро Миланес, лекарят на затвора. Трябва да предам нещо на майката на Габриела. С нея ли говори? Не. Но какво има? Някакъв проблем ли? Не се тревожете. Госпожата там ли? Сега ще я повикам. Благодаря. Ало? Да, майката на Габи е. Приятно ми, госпожо. Тя ме помоли да ви се обади и да ви предам, че ще ви чака в деня за свиждане. Да, разбира се. Кога е това? В събота? От 9 сутринта до 3 след обяд. Разбрахте ли? Да. Кажете, че ще дойда с сестра и Кристина и с Патрисия, която е толкова добра. И с Даниел. Даниел? Да, Даниел Корона, нейният годеник. Добре, ще й кажа. Благодаря. Няма защо. Даниел Корона е годеник на Габриела. Колко хубаво, че дойдохте. Извинете, че не ви поздравих преди. Аз съм Рита, майката на Марсела, на булката. Приятно ми е. Добре дошли. Какво има? Опитахте ли вече, келнер? Ела тук, келнер. Вземете от шампанското. Божествено е. Извинете. Добър вечер. Добре дошли. Не можах да ви поздравя до сега. Ето, заповядайте. Има за всички. Има достатъчно. Вземете, ако сте гладни. Келнер, ето и шампанско. Шампанското е за там, келнер. Благодаря. Как сте? Добре дошъл. О, прекрасно е. Занесете от деликатесите ето там. Вижте, младоженците идват. Почакайте, младоженците идват. Чу ги. Ето ги наистина, младоженците. Да живеят младоженците! Да живеят. Момент, почакайте. Един момент. Тишина, моля, тишина. Много съм развълнувана. Добре, най-напред искам да приветствам с добре дошли. Приветствието ще произнеса аз, господарката на този дом. Извинете. Скъпи приятели, какво да кажа днес, за да не прозвучи суетно? Как да изразя? Само с няколко думи чувствата, които се борят в душата ми. Болка, щастие, тъга, радост. От всичко по-малко. Сълзи и смях. Това е животът. Неотдавна смъртта дойде в този дом. Но днес тук влиза животът.
Влиза с тези двама млади хора, на които благодаря за това, че смениха черния тюл, цветни панделки и накараха камбаните не да бият, а да възпяват щастието. Благодаря ви. Благодаря ви, деца. Благодаря ви, че направихте това. Скъпи, дъще, скъпа дъще, бъди благословена. Хуан Карлос, ти си ми като син, нека Бог да те благослови. Елате за малко. Елате. Извинете. Кой ти написа това? Намерих го в една от тези стари книги на Рамиро. Какви красиви думи, госпожа Рехина. Благодаря. Почти се разплаках, госпожа. Благодаря, благодаря. Аз също, госпожа Рехина. Единствената ми заслуга е, че оставих сърцето си да говори спонтанно. Поздравихте ли младоженеца? Какво чакате? Хайде, вървете. Вървете. Ето така. О, дъще, не познавам по-цинично създание от тази алчна жена. Толкова е превзета и злобна, нали? Заповядайте от тук. Съжалявам, скъпи млади хора. Съжалявам, но ще ви отмъкна младоженеца. С моя комец трябва да намерим младоженката, защото снимките започват. Елате тук, моля. Госпожа Рехина, влезте в ролята си и на кума, и на майка. Добър вечер, господин адвокат. Как сте? Много сте елегантен. Благодаря, вие също. Подявалите? Как сте? Аз съм Рита, майката на Марсела. Отивам за снимките. Почакайте малко, госпожа Рита. Искам само да ви поправя, защото вие сте хубава, хубава, хубава. Благодаря ти, Алдемаро. Харесва ли ти цветът на косата ми? Страхотен е. Реших да не е червен, а светло рус, за да изглеждам по-млада. А и е доста по-скъпо, освен това. Приказане. Да вървим за снимките. Извинете, извинете. Извинете. Ще застана до дъщеря си. Извинете. Ето така. Колко е красива роклята ти, Марсела. Да знаеш как ти завиждам. Защо? Не мога да откъсна очи от теб. Толкова си хубава. Как бих искала и с мен да е така? Трябва само да си го поставиш за цел, а и да имаш късмет. Хайде, момичета, снимките започват. Хайде. Госпожа Рита, извинете, мили красиви дами от Венус. Малко повече фантазия. Извинете. Госпожа Рита, искам да застана тук. Марсела, колко си хубава. Готови ли сте всички? Хайде, моля, за снимките. Колко сте елегантна. Прекрасни сте. Кажете, Зели. Моля, още една снимка. Усмихнете се. Хайде, готови сме. Добре, сега, госпожици, внимание. Бъдете готови, защото прелесната Марсела ще хвърли букета си от стълбата на този дом. И така, пригответе се. От тук, моля. Внимавай с роклята. Моделът е мой и е скъпа. Ще ти помогна, съкровище. Внимание, от тук, така. Тишина, внимание, моля. Преди да започне тържеството, нашата изящна Марсела ще хвърли букета си. Затова всички госпожици, само госпожиците да се съберат в средата. Хайде, хайде, по-живо, по-енергично. Днес е празник. Хайде, моля. Ела, скъпа, ще ти помогна. Внимавай с роклята. Тя е мой модел. Хайде, всички радостни и весели. Днес се женят Марсела и Хуан Карлос. Къде са аплодисментите? Не се чуват. Едно. Раз. И две. И три.
Ще се женя. Стига. Завиждате ли ми? Това е. Сега, преди на здравицата, да разрежем тортата. Какво ще кажете, а? Да вървим тогава. Хайде, по-живо, хайде. Аплодисменти. Добър ден, госпожице. Какво желаете? Това ли е къщата на Рамиро Гарсес? Ами да. За съжаление, господин Гарсес умря. Така ли? А Габриела? Габриела? Габриела не е тук. А можете ли да ми кажете къде е? Нейна близка ли сте? Не. Живеехме в един апартамент в Лос-Анджелес. Виждам, че има сватба. Кой се жени? Ами, една от сестрите на Габриела за сина на госпожа Мендоса. Красиво нещо е сватбата. Къде си отседнала? В един хотел в Кондадо. Да. Ето ти визитката ми. Обади ми се утре сутринта и аз ще те свържа с Габриела. Добре. А как се казвате? Пиши го на визитката. Колко съм глупава. Не. Извинете. Да? Господин адвокат? Да? Госпожа Рехина ви търси. Кой? Госпожа Рехина. Да. Кажете и, че идвам. Благодаря. Извинете. За мен беше истинско удоволствие, госпожице. Благодаря. Ако искате, можете да ми позвоните в хотела. Добре. До скоро. Адвокат Фернандо Ривера. Фернандо Ривера? Именно той изпрати това писмо на Габриела, с което я канеше да дойде за завещанието. А господинът вече е умрял. И една от сестрите се жени.